И здравейте, дами и господа! Днес ще снимаме Майнкрафт епизод с моите най-добри дружки, приятелки. Бог сега намалква. Иванинчето и Литанати, която е много добра приятелка, както и Иванинчето. Снимам, ако се чудиш. Да, така кажи. На хора, които ме гледат. Не знам колко сте вие, ама 4 човека там някъде. Not my Africa, не съм сигурна. Имаше още едно момиченце, което... Имаше още едно момиченце, което... Да, хора, между другото, това ми е нов сървър. Това ми е първият опит, в който всички ми помагаха и... не се получи. А там вече ми е втори опит, в който бях напълно самичка. И си го повторих. Но не съм написала това. Ето! Чакай да кажа. Кажи да. Чакайте да пишем тя да каже. Кажи ми Задъра. Кажи на хората Задъра, бе. Хора, ще да е по-готино, ако е по скайп да мога да се чуваме, но не. Не знам защо, но не. И тя ли е Африка, бе? Стига. Това си е чисто мое произведение. Надявам се да ви скефи. Погледнете го. Имам 15 минути да покажа това. Ох, лагва. Отзад само не ми харесва хората, защото го вижте. Бле. Косата ми е бле просто. А това сега искам да оправя на бързичко. И се направи хоп. Хоп. Оп. Така. Колко бавно чупя. Колко бавно чупя просто. Така е по-добре. Ох, майко, колко много коса. Колко много коса. Добре, това ми е скинчето. В момента даже съм с този скин, нали така? Да, ето бе. Ето ме. Ето хора. Двойници сме просто с този скин. Пак тук моята приятелка строи скинчето на лицето на начето, която е с скин на кученце и искам малко да помогна за това. То па няма остане време, аз ако реша да помагам. Нати, тук ли си, бе? Лагва малко хора, много. Колко си сладко, конч. Чакайте, аз посреща ми казвам не чупи. За да не чупи, аз така посрещам хората. Не чупи. Защото хора, като влезе някой и ми щупи скина, просто ще откачи и няма да вляза повече в Майнкрафта. Благодаря ти, Мартина. Здрасти. Ой, и тя има скина, куче. Хало. Здрасти. Здравей. Това ми е стария скин, да го гледай. Холи моли. Този скин там не става за нищо. Какво да правим? На мен вече ми стана скучно. Ще си сменя скина и ще го построя. Ето. Пък извън клипа ще помогна на начето после. Нещо... да кажем... Кое да построя? Хора, вижте колко много скинове имам.
Кой и кога да... О, ето. Ще бъде, защото съм шарен, затова е то. Те се познават. Здравей, Нати. Здравей, Марти. Нати, Марти. Кученце. Аз обичам кучета, хора, затова се държа толкова... Вау, колко шарен скин. Спирам се легави, отивам да строя това трудно нещо. Ето така до другият ми скин. Колко става? О, майко, не знам как ще го построя, хора, трябва постоянно да внимавам. Това наистина ще бъде трудно. Това ще ме озори. Добре, хора, ще събера материалите и ще се върна до след малко, хора. По-скоро да ми господа. Да, хора, 5 минути си бърборя сама. И направих тук краката. Направих не 5 минути, 2 минути сигурно. Направих краката. Си бърборя сама. И викам да видим колко време е станало. То гледам. О, мага, аз не снимам. Исках така сега да ви покажа докъде съм стигнала. Сега ще си направя панталонките и бутата и ще се върна. Окей, хора, до след малко. Дами и господа, сега ще направя пред вас каквото мога, защото ми пада батерията и няма да мога да снимам. Тъпа батерия. И така ще покажа сега набързо каквото построя. Сега си правя бутата, защото така искам. Защо всички напускат? На всички ли им бъгна? Хора, аз ме останах сама. Да, аз ме останах. Не, има още 2 деца. Аз също, които са ми приятелчета. Добре, айде да правим косата и така. Следващия епизод ще ви покажа как съм го направила всичко. Да. О, не, тия почнаха се обиждат. Не. Те почнаха да се обиждат, което не значи до хубави работи. Оранжево. Тируп. Абе, стига се обиждате, бе, хора. Присъедини. Аз мисля, че някой лесно. Стига се обиждате, бе, майко миле. Така, хора, трябва да оправя да стане ден. Така. И сега тук така. Ох, колко бавно строя, холи моли. Прекалено бавно строя. Това? Не разбирам. Тя... после ще трябва да ги спра, да ги накарам да се карат, че лоши иначе. Ох, майко. Май се добре, бе. Дано. Ой, сванах се, хора. Сванах се. Що си мисля, че обърках? Какво се прави? Обърках. Колко стана време? 9 минути. Имам още батерия, щом снимам. Хора, дано да не падне батерията, че тогава лошо. Сега ще допра косата и спирам клипчето, хора.
по-скоро, дами и господа, защото няма как, иначе искам да го кача все пак. Казах на приятели, че снимам. Не искам да ги разочаровам. Да ви кажа, тя ма излага и т.н. нататък. Лилавото. Еки хора, направих косата. Добре хора, до следващия път ще се видим. Тогава вече би трябвало да съм завършила скина, защото сега ще го направя. Но просто съжалявам хора, нямам батерия. Ще се видим после, когато ми се заради таблетчето. И добре, дами и господа, ако клипът ви е харесал, харесайте го. Ако много ви е харесал, абонирайте се и го харесайте. Какво да искате правете, ваш избор, вие си решавате. И добре, чао! Надявам се клипът да ви е харесал. Чао!